И ние продължаваме нашата поредица на праведника ще му бъде добре. Всъщност днес е последната служба от тази поредица. Можем ли заедно да кажем на праведника ще му бъде добре? И в тази последна серия, в това последно богослужение от тази поредица, пастор Ани ще сподели словото и ще чуем Божиите думи от нея. Заповядай. Слава на Бога! Хайде, може ли да отдадем слава на нашия Спасител, да му благодарим за това, че Той е жив, за това, че Той работи в нашия живот, за това, че Той е Бог, който мисли за нас, Бог, който ни обича, Бог, който се грижи, Бог, който има мисли за добро, за да ни даде бъдеще и надежда. И тази сутрин ние отново сме на мястото, на което да слушаме Божиите думи и да чуваме Божия глас. На мястото, на което Бог да говори в сърцата ни. И аз те предизвиквам тази сутрин. Отвори сърцето си за Божиите думи. Отвори сърцето си, за да извърши Бог промяната, за да говори нещо ново в сърцето ти, за да те изгради и да те направи да бъдеш по-близо до своя Спасител, по-близо до твоя Господ, по-близо до този, който освежава душата ти, този, който е с теб. И както каза пастор Симеон, ние продължаваме и сме в последната проповед на нашата поредица «На праведникът ще му бъде добре». Не е ли чудесно? Бог ни обещава, дал ни обещание в Словото си, че на праведникът ще му бъде добре. На този, който е избрал да следва Господ, ще му бъде добре. На този, който е поставил Бог да бъде Негов Господар, Библията ни казва, че ще му бъде добре. И на праведникът ще му бъде добре, защото Господ е Негов пастор. И тази сутрин, това, което има в сърцето за споделя, вярвам, че Бог иска да говори на хора в тази зала, е 23-ти псалом. Господ е пастир мой. Може ли да наведем главите си и да се помолим? Господи, благодарим Ти за това, че днес Ти си тук между нас. Благодарим Ти за това, че Твоето присъствие е върху нас, Боже. И за това, че Ти искаш отново да говориш на сърцата ни. Отново да ни насочваш. Отново да ни приближаваш до себе си. Отново, Господи, да изработваш нещо ново в нас. И ние Ти се покланяме и ни отваряме сърцата си. И Ти благодарим за жертвата Ти, Исус. Амин. Амин. И тази сутрин четем 23-ти псалом. И аз знам, че може би повечето от вас могат да кажат на Исус 23-ти псалом. Знаем го от детската църква или сме слушали проповеди върху него. Но 23-ти псалом е обещание, което Господ дава за тези, които са го поставили да бъде водач и лидер в живота им. И тази сутрин четем. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. На зелени пазбища ме успокоява. При тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото Ти си с мене. Твоя жезъл и Твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми, чашата ми се прилива. Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. И църквата казва амин, амин, защото това е обещание от нашия Господ за теб и мен. Това е обещание за тези, които са избрали да следват гласа на своя Господ. За тези, които са го поставили да бъде авторитет в техния живот. За тези, които са избрали да следват Исус и да бъдат Негови последователи всеки един ден от живота им. Господ е пастир мой и за мен има обещание, за теб има обещание. Няма да останеш в нужда. Няма да останеш в оскъдност. Няма да останеш в лишение за нито едно от доброто и благословенията, които Бог има за тези, които го следват, за тези, които го обичат. И Библията ни дава една невероятна метафора. Бог сравнява любовта му към теб и мен, любовта му към своите деца, с любовта и грижата на овчаря към неговите овце. Господ е пастир мой.
Както овчарят се грижи за своите овце и им дава всичко необходимо за техния живот. Осигурява техния подслон, осигурява тяхната храна, осигурява защита, когато има препятствия и трудности, когато вълкът и мечката дебнат и се опитват да откраднат живота на неговите агънца. Па овчарят е този, който се грижи за тях и им дава защита. Бог е този, който се грижи за теб. Всеки един ден. И в доброто, и в доброто време, и в благословенията. Но също така, когато дойдат трудностите, когато дойдат изпитанията, когато дойдат бурите в живота ти, когато си в сезон на трудност, Бог отново обещава. Бог отново обещава. Ти няма да останеш в нужда. Ти няма да останеш в оскъдност, защото на праведника ще му бъде добре, защото е избрал Бог да бъде негов водач, Бог да бъде негов лидер. И ние можем да намерим синоними на думата пастор. Снабдител, водач, лидер, пазител, учител, защитник. Това е Бог. За тези, които са избрали да го следват. Това е Бог за тези, които са избрали да слушат гласа му и да живеят в неговата воля. Това е Бог за тези, които са избрали да го поставят на първо място в живота си и да бъдат под неговия авторитет и да следват неговия път. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазбища ме успокоява. При тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Бог снабдител. Хайде, може ли заедно да кажем Бог снабдител? Бог е снабдител. Бог, който се грижи. Бог, който има мисли за добро за теб. В Библията ни се казва: мислите, които мисля за вас, са мисли за добро, за да ви дам бъдеще и надежда. Това са мислите, които Бог има за теб. Бог има мисли на добро за теб. Бог има мисли на бъдеще и надежда за теб. Бог иска ти да живееш в мир, да живееш в пълнота, да живееш в радост. Бог не ти мисли злото, но Бог има мисли за добро за теб. И тази сутрин посланието е: Бог има мисли за добро за теб. Бог те обича. Бог има сърце на любов. Той е бащата, който обича, и бащата, който се грижи. Той е бащата, който те води на зелени пазбища, при тихите води, който освежава душата ти. Който, когато си в утеснение, когато си в притеснение и в трудност, идва при теб и ти дава своята утеха. Той е Бог, който, когато дойде безпокойството, чука на вратата на сърцето ти, иска да влезе там и да се загнезди и ти да си обезпокоен за всичко, какво ще се случи с живота ти, какво ще се случи с работата ти, какво ще се случи с семейството ти. Бог е този, който идва и ти дава мир. Съвършен мир, който никой не може да схване. Когато има разрушени взаимоотношения в семейството ти, Бог е този, който идва с възстановяване. Бог е този, който идва с изцерение. Физическо изцерение в тялото ти, но изцерение на душата ти. Изцерение на разрушени взаимоотношения, изцерение на отхвърляне и тегота. Бог, който има мисли за добро за теб, за да ти даде бъдеще и надежда. Бог, който е добрия пастир, който освежава и утешава душата ти. Но Бог е и нашия водач. Може да кажем, Бог е водач. Словото ни се казва: води ме през прави пътеки заради името си. Води ме през прави пътеки заради името си. Господ е добрия водач, добрия пастир, който се грижи за теб, който ти показва пътя и правилната посока, в която да ходиш, който навигира живота ти. Не случайно Исус казва: аз съм пътят, истината и живота. Аз съм пътят, истината и живота. Бог е водач. И Бог иска ти да ходиш в неговия път. Иска ти да ходиш в неговите пътеки. Не да се отклоняваш наляво и надясно, но да следваш Исус, да следваш неговата воля. И тогава знаеш, че си на добро място. И тогава знаеш, че си защитен. И тогава знаеш, че каквито обстоятелства да дойдат в живота ти, през какъвто и сезон да минаваш, ти имаш водач. И Бог е този, който ти показва пътя. Ако се чудиш, ами сега, Господи, на къде да поема? Какво да правя с живота ми? Дали няма да объркам?
Господи, дай ми мъдрост. И Бог казва, аз съм добрия пастор. Аз съм добрия пастор, който те водя през прави пътеки. И ако тази сутрин в тази зала има хора, които са се отдалечили от пътя на Бог, тръгнали са по друга посока, по грешен път, Бог протяга ръката си към теб и ти казва, ела, аз те обичам. Ела, аз искам да бъда твоя водач. Ела, аз искам да бъда Бог, който те води на доброто място. Ела и ме следвай. Защото в моето присъствие има добро и благодат за теб. Защото в моето присъствие има сила и удовлетворение. Защото, както Библията ни се казва, вън от тебе, Господи, няма добро за мен. Вън от присъствието на Спасителя няма добро за нас. Когато сме в Божието присъствие и в Неговите граници, не случайно Словото ни казва, че направеникът ще му бъде добре, защото ще ти бъде добре, когато ти се позиционирал да слушаш Божия глас. Ще ти бъде добре, когато избираш Бог, а не избираш злото. И Бог поставя граници в живота ни. Бог поставя границата между доброто и злото. Границата между праведността и греха. Господ е Бог обаче, който ти дава и свобода. Ти всеки ден имаш свобода. Свобода на избор. Дали да избереш Бог и доброто, или да избереш греха и злото. И Бог не поставя тази граница, защото е просто един Бог, който иска да наложи своето си, защото е тартор, но защото е Бог, който обича. И Бог, който знае, че извън границите на Неговото присъствие, извън границите на Божия дом, извън границите на Божието семейство, ти не си защитен. Но извън тези граници има зло, има нищета, има страх, има разочарование. Извън границите на Бога няма добро за теб. Но в Божието присъствие, в Божия дом, в Божието семейство, ти си на най-доброто място. Ти си на най-сигурното място. Ти си в прегръдките на твоя баща. И той обещава защита и закрила за теб. Затова не се страхувай, не се отчаивай, но вярвай. Бог има приготвено добро за теб. Бог има обещание за радост, за мир, за удовлетворение в теб. Но стоиш ли ти в Неговите граници? Стоиш ли ти в Неговите пътища? Избрал ли си да слушаш гласа на своя Господ? Или често допускаш да слушаш други гласове и те да изпълват сърцето ти и те да бъдат тези, които те водят и да определят мислите ти. Аз те насърчавам днес. Нека Господ да бъде твоя водач. Нека Господ да бъде твоя лидер. Нека Господ да бъде този, който говори в живота ти. Защото извън Божията воля, извън границите на Бог, се намира волята на дявола за твоя живот. Не вярвам някой от нас да иска да е на това място. Но вярвам, че всеки един иска да усеща Божието присъствие, иска да бъде воден от Бога. Иска Бог да бъде този, който защитава живота му и да се грижи. И това е когато ти поставиш Бог да бъде твой пастор. И това е когато ти избереш да слушаш Неговия глас и да следваш Неговите стъпки и Неговата воля. Избери Божият начин. Избери Божия път, защото тогава няма как да объркаш, защото тогава няма как да вземеш погрешното решение, защото тогава няма как да останеш неудовлетворен. Но когато си в Божия път, в Божиите граници, на Божието място, тогава ти имаш сигурност, тогава ти имаш защита, тогава ти имаш благословение и всичко това, от което имаш нужда. Ако си в Неговите обещания, Библията ни казва, аз няма да остана в нужда. Аз няма да остана в нужда. Хайде, можем ли да се развълнуваме? Бог казва за теб, ти няма да останеш в нужда. Ти няма да останеш в нужда. Но аз ще бъда с теб, аз ще се грижа. Аз съм Бог, който те обича. Аз съм твой пазител. Може ли църквата да каже, Бог е моя пазител? Бог е моя пазител. Да, и в долината на мрачната сянка, четем по-нататък в Псалом 23. Ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти, Господи, си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават.
И в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. И през трудността да минаваш, и през най-голямото изпитание да минаваш, Бог ти обещава и ти казва, ти няма да бъдеш сам. Аз не съм те изоставил, но ще бъда с теб. Дори и да идва криза в живота ти, Бог ти казва, аз съм до теб и чрез мен ти ще преминеш и през това. Дори да минаваш през сезон на трудност, сезон на умора, сезон на тегота, Господ ти казва, в долината на мрачната сянка, ако ходиш, не се плаши от злото, което е дошло, но вярвай в мен и отново застани на мен и отново повярвай, че аз съм Бог, който те пази. Аз съм Бог, който те защитава. Аз съм Бог, който има мисли за добро за теб. Ти не си сам, но Бог е с теб. И знаете ли, в Словото ни се казва в Новия Завет, никое изпитание, чуйте ме добре, никое изпитание не ви е постигнало, освен онова, което може да изтърпите. Но заедно с това, Бог дава изходен път. Не е ли невероятно? Заедно с изпитанието, което е дошло в живота ти, Бог дава изходен път. Бог казва, аз имам отговор за всяко едно изпитание. Аз имам отговор за всеки един проблем. И заедно с това, Той иска да те утвърди. Той иска да те направи по-силен. Той иска да те направи по-вярващ. По-доверяващ се на Исус. По-смирен. По-осъзнат. Че благословенията и доброто в твоя живот идват от присъствието на Бог. И от Бог в твоя живот. Така че не се притеснявай. Не се тревожи. Не изпадай в паника, когато дойде трудност. Но знай, твоята защита е в Исус. Исус е този, който те подкрепява. Исус е този, който ти подава ръка и ти казва, ела, заедно с мен ще преминеш и през това. И аз искам да изградя нещо ново в теб и да те направя по-силен, по-вярващ, по-доверяващ се на своя Бог. Амин. Амин. Бог е наш защитник. Словото ни казва, приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с мир главата ми, чашата ми се прелива. Бог е твой защитник. Без значение в какви обстоятелства се намираш, без значение сезона, в който живееш в момента, Бог е твоя сила. Може ли заедно кажем, Бог е моя сила. Аз вярвам, че Бог е моя сила. Вярвам, че Бог е моя крепост. Вярвам, че Бог е моя защитник. Дори в присъствието на неприятелите ми. Дори да има хора, които говорят зло за живота ми. Дори да има хора, които се опитват да направят зло в живота ми. Бог ти казва, аз съм с теб и в това. Не се притеснявай. Аз съм твой Бог и приготвям трапеза в присъствието на неприятелите. Затова не се страхувай. Но бъди светлина. Не променяй Божия начин. Бъди пример. Бъди това, за което Исус те е призовал. И нека чрез живота ти, хората, които хулят Бога, хората, които замислят зло за теб, да видят, че Той е жив. И може би и те да покупнеят, да преживеят това нещо, да преживеят това присъствие и този Бог. Защото Бог се изявява и днес. Чудесата на Бог са реални и днес. Божията сила е реална и днес. Бъди този, който, чрез който Бог изявява силата си. Нека живота ти да бъде живот на свидетелство. И знай, Бог те пази, Бог е с теб. Бог промисля добро. Защото на праведникът ще му бъде добре. Защото на праведникът ще му бъде добре, дори да преминава през трудностите, дори да преминава през долината на мрачната сянка, дори и обстоятелствата да са направили така, че той да е в присъствието на неприятелите. На праведникът ще му бъде добре. Защото праведникът е избрал да слуша гласа на Бог и да го следва. Помазал си с мир главата ми. Чашата ми се прелива. Не е ли невероятно? Бог дава помазание върху този, който следва Исус. Върху този, който слуша гласа му. И ти казва, чашата ми се прелива от присъствието на Бога в живота ти.
Присъствие, което не преживяваш само неделя или сряда, но присъствие, което преживяваш всеки един ден. Защото това, което изпълва сърцето ти, е Бог. Защото ти живееш в Него. Защото ти четеш Неговото Слово. Защото се молиш. Защото прекарваш време с твоя Бог. Прекарваш време в църквата. В семейството на Бога. Прекарваш време като доброволец. Ти правиш неща за Господа. И това е угодно на Бог. И Бог благославя този труд. И Бог се намесва в живота на хората, които са се позиционирали на мястото да му служат. Които са избрали да бъдат инструмент в Неговата ръка. Чашата ми се прилива. Защото моето сърце не е изпълнено с социални мрежи, с клюки, с сериали. Но моето сърце прилива от присъствието на Бог. Защото моето сърце е пълно с благодарност. Защото моето сърце е пълно с думите на живот, които са ни дадени. Библията. Моето сърце е пълно с удовлетворение и сила. Защото съм избрал Бог. Защото изпълвам себе си с Него. Защото Той е този, който говори в живота ми. Защото не другите гласове съм избрал да слушам и съм избрал да се покорявам на тях. Но гласа на Бога, който е силен, гласа на Бога, който се изявява, гласа на Бога, който говори добро за теб всеки ден. Гласа на Бога, който е глас на любов, глас на бащата, който обича, глас на бащата, който се грижи. И за нас има велико обещание. За тези, които са избрали Бог да бъде техен водач и лидер. За тези, които са избрали да слушат гласа на Бог и да се покоряват и да го следват. Има велико обещание. Благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Амин. Това обещание за теб и мен. Благостта на Бога ще ме следва. Милостта на Бога ще ме следва. Не е ли невероятно? Аз вярвам това слово. Отвори сърцето си. Хвани това слово и го вярвай за твоя живот. Благостта на Бога да бъде с теб. Милостта на Бога да те води. Знаете ли, словото се казва, милостите на Бога се обновяват всеки ден. Толкова е голяма Неговата любов и Неговата милост към теб. Той ти обещава, че през каквото и да преминаваш, ще бъде твоя пастор и твоя водач. Ще бъде този, който се грижи. И най-невероятното нещо, което ни казва Бог и което говори за Неговото сърце на любов, е, че Той оставя 99 изгубени. 99, за да намери едната изгубена. Толкова много те обича. Оставя 99, за да намери този, който се е отклонил от пътя му. Този, който е залитнал. Без значение заради какво. Дали е обстоятелства, дали хора, дали е огорчение, несигурност. Бог протяга ръката си тази сутрин към теб. Бог протяга всъщност ръката си всеки ден към теб. И ти казва, ела, аз те обичам. Аз дадох свой единороден син, за да не погине нито един, който вяра в него, но да има вечен живот. Това са мислите на Бога за теб. Мисли на бащата. Мисли на водача. Мисли на този, който те обгръща с любовта си. Този, който те пази. Този, който се грижи във всеки един ден, във всяка една ситуация. Във всичко, през което преминаваш. Бог, който се грижи. Бог, който обещава, че направеника ще му бъде добре. Бог, който оставя 99, за да намери едната изгубена. За да намери този, който е залитнал. За да намери този, който е в утеснение. И идва и ти казва, аз те обичам. Идва и ти казва, аз искам да общувам с теб. Аз искам да бъда твоя водач. Аз искам да те водя на зелените поля. Да те водя на доброто място. Да благославям живота ти. Да говоря добро за теб. И ти да виждаш моите чудеса и моята сила. Направедникът ще му бъде добре. Направедникът ще му бъде добре, защото Господ е негов пастир. Хайде, може да кажем, направедникът ще му бъде добре, защото Господ е негов пастир. На мен ще ми бъде добре, защото аз съм направил Господ да бъде моя пастор. Господ е пастир мой. Аз няма да остана в нужда. Амин.
Слава на Бога! Господ е пастир мой, и аз няма да остана в нужда. Господ е пастир мой, и аз ще позволя на Неговият живот, на Неговият глас да гради моят живот. Позволяваме ли на гласът на Бога да гради животът ни? Позволяваме ли на гласът на Бога да говори в нашите дни? Позволяваме ли на Бог да бъде главна точка, главен приоритет в нашия живот? Или го нареждаме някъде помежду нашите планове? Някъде помежду нашия живот, в нашето ежедневие? Бог идва до теб тази сутрин и ти казва, да, на праведника ще му бъде добре. Да, на този, който е позволил аз да говоря в живота му, ще му бъде добре. Да, този, който издига моето име, ще му бъде добре. Ти от кои си? От тези, които стоят в страх. Библията ни казва, ние не сме от тези, които стоят парализирани от страх и се отдръпват назад. А ние сме от тези, които вярваме и сме спасени. Ние сме от тези, които вярваме и вървим напред. Ние сме от тези, които вярваме и знаем, че дори злото да ни настигне, дори обстоятелствата да ни завладеят, дори кризата и немотията да дойдат в нашия живот, ние няма да сме сами, а Господа на силите ще бъде с нас. Той е нашият пастир. Той е този, който ни прибира у дома. Той е този, който ни издирва на мястото, на което сме не заслужили, за да изяви своята слава, своята правда, за да трансформира живота ни и да ни направи нови създания. Вярваме ли в това? Вярваш ли, че Бог е твоя пастир? Вярваш ли, че Бог е този, който може да се намеси в твоя живот свръхестествено? Колко от нас вярват? Можем да кажем, аз вярвам. Бог е свръхестествен Бог и Той може да се намеси свръхестествено в твоя живот. Той е Бог, който не се съобразява с човешкото, а излива небесното. Той е този, който ти каза, не се съобразявай с този век. Не се съобразявай с царството на тъмнината. Не се съобразявай с царството на кризата, на греха и на немощта. А кажи, Господи, аз викам Твоето царство в моят живот. Твоето царство да бъде в моето ежедневие. Твоята воля да властва в моят живот. Твоите пътища да бъдат там, където аз искам да ходя. Защото моите стъпки не са стъпки, родени от егоизъм, от мои собствени знания, от мястото, на което искам аз да отида. А моите стъпки са поставени в Божията ръка. И когато поставиш стъпките си в Божията ръка, скъпи приятелю, Библията ти обещава, Господ ще изработи път на правда, в който да ходиш. Господ ще изработи път на правда, в който да не удариш у камък ногата си. Господ ще изработи път на правда, в който все още ще имаш проблеми. Все още ще имаш трудности. Все още ще имаш предизвикателства, но Бог ще бъде с тебе и Той ще се прослави в твоя живот. Твоето предизвикателство ще бъде платформа да видиш Божия избавление. Твоята трудност ще бъде възможност да видиш Божиите чудеса. Твоята болест ще бъде възможност да познаеш Бог като твой изцелител, твой баща. Господ е пастир мой. И следващият път, в който дявола се опитва да те постави в нужда, в несигурност, в тегота. Следващият път, в който се чувстваш изгубен, помни. Твоят пастир е добър и той идва, за да те потърси. Той оставя 99 овце и търси едната, която се е изгубила. Не за да я нарани, не за да й каже колко е непослушна, неправилна и как другия път ще остави да умре сама в дивото. Не, той отива при тази изгубената. Прекляка до нея. Хваща я, прегръща, слага я на раменете си и я връща обратно в стадото и казва, не бой се.
аз знам твоята слабост, но ще ти дам възможност да трансформираш духът си. Не бой се, аз знам твоите проблеми, знам твоите пороци, знам твоите грехове, но ще ти дам възможност да заживееш в пътя на святост. Дявол иска да те държи извън Божията воля. Там, където си казваш, аз съм сам, от мен нищо не зависи, от мен нищо не става, дано поне да наследя вечен живот. Ай, Христос идва и ти казва, аз изливам благодата си върху теб и ти давам вечен живот, но моля те, не оставай на това място. Аз съм поставил мисия в живота ти. Аз съм поставил ново царство в живота ти. Аз съм поставил нови устои, в които ти ще можеш да ходиш победоносно. Започнахме тази поредица с Исая, който казва в дни на криза. Тогава, когато човечеството заслужава смърт. Тогава, когато дните се оприличават на Содом и Гомор. Тогава, когато ще има криза за глад, тогава, когато ще има криза за управници, тогава, когато няма да има какво света да яде, аз изпращам моя пророк, за да каже на праведника, че ще му бъде добре. И тази сутрин завършвам тази поредица отново с пророк Исая, който ти казва, щом кризата хлопа на вратата ти, щом неверието и перверзията на този свят се увеличава. Щом кризата идва и няма говеда в оборите. Аз казвам на моят праведник, че ще му бъде добре. Аз казвам, че с очите си ще гледаш и ще виждаш Божието избавление. Защото Бог не е Бог, който се съобразява с този век. Той е този, който идва за да се прослави, когато се намираш в долината на смъртта. Когато се намираш в долината на кризата. Когато се намираш в немощта. Божието Слово идва до теб и ти казва, на праведника ще му бъде добре. Но на праведника не му е добре, за да потъне в егоизъм. На праведника не му е добре, за да потъне в себеправедност. На праведника не му е добре, за да се бие в гърдите и да казва, вижте колко прав бях и как ме избави Бог. Не. На праведника му е добре, за да може да засвидетелства за силата на един Бог, който не се съобразява с кризата. За силата на един Бог, който не се съобразява с болестта. Тогава, когато видиш Божието чудо в живота си, не забравяй. Това не е просто, за да се изяви Божията сила в твоя живот. Чудото, което ще преживееш във времето на твоята криза. Чудото, което ще преживееш във времето на твоята болест, поставя върху теб отговорност. Да намериш този, който е на същото място, на което ти си бил и да му кажеш, ей човече, за теб има надежда. За теб има надежда, точно защото се намираш в кълта. Точно защото се намираш в неправдата. Точно защото се намираш на мястото, на което всички те сочат с пръст и казват колко си пропаднал, колко си зле и как за тебе няма надежда. Точно защото се намираш там. Аз идвам, за да ти разкажа за един Бог, който слезе от своето величие, за да издири тези, които са незаслужили, тези, които са незнаещи, тези, които са съкрушени, за да им каже, има нов ден. И този нов ден е ден на радост, на бъдеще и на надежда. Има нов ден и този нов ден възобновява общението ти между Твореца и Творението. И когато си позволил на Твореца да ръководи дните ти, когато си позволил на Твореца да променя сърцето ти, когато си позволил на Твореца да работи в твоите дни, тогава няма да се страхуваш от предизвикателства.
обстоятелствата. Няма да трепериш в лицето на кризата, а ще казваш: слава да бъде на Бога. Отново предстоят дни на победа, защото аз ще имам трудности. Отново предстоят дни на победа, защото аз виждам, че идват великани в живота ми. Отново предстоят дни на изцеление, защото аз виждам болести в живота си. И това ще бъде възможност отново да преживееш силата на твоят Бог. Неговите чудеса са нови всеки ден. Ако отдавна не си виждал чудото на Бог в живота ти, те предизвиквам. Върни се до своят Бог. Върни се до своят Спасител. Кажи: Господи, няма да те пусна, докато не ме благословиш. Няма да те пусна, докато не преживея отново тази радост, която ти ми обещаваш. Няма да те пусна, докато не усетя отново любовта ти. Това е нашата вяра. Един Бог, една вяра, едно кръщение, които не са просто за вечен живот, а са за твоят победоносен ден, днес, в твоето семейство, на мястото, на което се намираш, на твоето работно място, във всяко място, на което Бог те е поставил. Той ти казва: твоите стъпки, аз ще изработя в тях правда. Където стъпи кракът ти, ще бъде твоят земя. Където стъпи кракът ти, ще бъдеш за благовестие. Където стъпи кракът ти, ще виждаш победите в живота ти. Защото дори когато няма път, аз ще го сътворя за теб, ако ти продължаваш да търсиш моята воля. Господ е пастир мой, означава, че ако Той е твой пастир, ти трябва да се намираш в Неговите граници. Защото вън от Неговите граници не е Неговото паство. Вън от Неговите граници е мястото, на което дявола работи в твоят живот. Но добрата новина е, че ако не си закоравил сърцето си, ако продължаваш да търсиш прошка в смирение, колкото и далеч от стадото да си стигнал, колкото и да си затънал в греха, Бог протяга ръката си, за да те спаси. Господи, ние вярваме и знаем, че ти си Бог, който продължава да се грижи за нас. И сега заставаме пред теб в смирение и те молим: не нашата воля да бъде, а твоята воля в нашия живот. Не нашето царство да бъде, а твоето царство в нашия живот, в нашите семейства, в нашата църква, на мястото, на което си ни поставил. Извикваме твоята воля, която не е воля на страх, на немотия и на тревога, а е воля на дух, на сила и на дързост в твоето име. С очите си ще гледаш и ще виждаш избавлението на Господа, защото Той протяга ръката си към онези, които го търсят, не просто за да ги спаси, а за да им покаже, че на тези, които гледат лицето ми, върху тях ще изгрее слънцето на правдата с изцеление. Върху тях ще излее слънцето на правдата с възобновение. И с очите си ще гледат и ще виждат избавлението на Господа във всяка една област. Нека Бог да ви благославя.